Дами и господа, скъпи гости, добре дошли на финалите на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки София 2019. Ladies and gentlemen, dear guests, welcome to the finals of the EUBC Youth European Boxing Championships Sofia 2019. Среща номер 300 при девойки в категория до 48 кг. Bout number 300 in women's youth light flyweight category. Рефер на срещата, рефери Леонид Ханевич, Латвия. Judges, Ukraine, Belarus, Israel, Russia, Azerbaijan. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Малек Закифова. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Italy, Erika Prisciandaro. Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от столичната зала София, за да проследим и финалния ден от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки. Започват финалите на Еврошампионата за талантите на бокса в Стария континент. С българско участие стартира днешния финален ден. Виждате на вашите екрани нашата голяма надежда Малек Закифова, която ще спори за титлата в категория до 48 кг. Нейна съперничка в синия гъл ще бъде италианката Ерика Прищиндяро. Ето е на вашите екрани. Как стигнаха двете до тук, преди да чуем първия гонг за този първи финал в днешния ден на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки, което наблюдавахте всички срещи от началото на шампионата, вече цяла седмица в ефира на B1B Action TV. Нашата състезателка на Локомотив Русе е започнала 8-ми финалите с победа с 4 на 1 гласа срещу финландката Ожа Кайво. На чепър финалите победи испанката Мария Гонзалес 5 на 0. Със същия резултат се справи и на полуфинала с украинката Олена Иванисова. Всичко е готово за начало на тази среща. Добре ще различавате двете състезателки. Изцяло в червено Малек Закифова. Малко по-ниска е тя от своята съперничка. Ето го и първия гонг, начало на този финал. Да си пожелаем успех и първа титла за България на Еврошампионата. Италианката малко по-висока от нашото момиче. На 8-ми на финалите победи некой да е европейската шампионка в долната възраст. Румънката Диана Мария Пасац 5 на 0, уверително. На чепър финалите се прави и с англичанката Хори Хифрън също с 5 на 0. А на полуфинала с 4 на 1 гласа надигра и Дейна Мурхаус от Ирландия. Уверително до момента стигнаха до този матч за титлата и двете състезателки. Има си ли Малек Закифова да стигне до златния медал? Да видим. Ще успее да развие играта си. 370 боксери от 37 държави участват на това европейско първенство, организирано от Българска федерация бокс, където отново главният двигател е президента Красимир Инински. Отлична организация. Надявам се, оставате доволни от това, което наблюдавате през последната седмица в нашия ефир. Сега обаче да се върнем на ринга, където първият рунд вече е към средата си. Сега размениха си по един удар. Залитна тук Малек Закифова. Нямаше толкова силен удар. Трябва да внимава обаче. Италянката много напориста, така тръгва доста агресивно напред. Нашето момиче обаче контрира и с помощта на публиката, вярвам, че ще се поздравим с крайният успех. Имаше леки проблеми нашето момиче в полуфинала вчера срещу Лена Иванисова. Получи една неприятна аркада в началото на втория рунд. На няколко пъти срещата бе спирана. Сега много добре тук успя да пробие защита на италянката и да пласира в главата на своята съперничка. Но добро дясно изпълнение отново нашето момиче на земята. Доста твърдо влиза в единоборствата Ерика Прищиндяро. Чуваме вече българи юнаци. Последна минута на този първи рунд.
Трябва да се отпусне малко Мелек Закифова. Стори ми се, че отново видях кръв. Дано да не се повтори това, което видяхме вчера с свито сърце и чакахме последния. Не, всичко е наред. Така ми се е сторило. Да няма аркади, всичко да се реши. Спортно-техническите качества на двете състезателки. С клинч завършва този първи рунд. Здраво се бяха захапали, дори и след гонга си размениха по един удар. Виждаме точно до дясно на вашия екран олимпийския шампион Петър Лесев. Това пък е наставничката на италианския национален отбор. Изобщо италианките правят истински фурор тук в столичната зала София. Ето това е нашата Мелек Закифова. Сега ще видим най-интересните моменти от този първи рунд. Много италианки на финала. Така докато си подготвях информацията за този днешен финален ден, освен в тази категория, следваща 51 кг отново италианка Мартина Лапияна. 54 няма, но 57 отново Голина, Даниела Голино, финалистка от Италия. Също така и до 69 кг Мелиса Джемини. Така че 4 италианки на финала, което си е много добро постижение, бих казал, за сквадрата. Ето на вашите екрани виждате сега и човекът, който дава началото на втория рунд. Добре познатият варненски боксов специалист Георги Георгиев. Така че може да сме спокойни за точното отмерване на времетраянето на тези срещи. Начало на втория рунд между Мелек Закифова в червено и италианката, която сега, виждате, демонстрира бързина с тези движения с краката и ръцете. Мисля, че малко адренали е в повече, но надявам се Мелек Закифова да насочи двобоя в своя стил на игра, в своето русло. Така както тя го може, видяхме и в трите срещи, не остави никакъв шанс на своите съпернички. Мелек Закифова е европейска шампионка за момичета до 16 години. Също така и актуалната носителка на Купа Балкан. Една от големите надежди на женския ни бокс. Сега и двете са на земята. Интересен момент. От прекаленото желание за игра се подхлъзнаха и познаваме много добре Петър Лесов. Не е от хората, които се хвърлят два бак напред. Надявам се, че всичко е изчислено като тактика. Наблюдавали са италианката, така че знаят силните и най-вече слабите им места, за да може боксорката на Локомотив Русе да ги напипа. Средата сме вече на този втори рунд. Поделено надмощие. Разменят се единични удари без сега неофициално предупреждение за италианката да вдигне малко главата. Трябва да се отпусне още малко Мелек Закифова. Така ето тук вкара два удара в тялото на своята съперничка. Опит тук за апъркът на италианката. Не се получи по най-добрия начин. Отново налитат двете с главите напред. Трябва няколко чисти удара. Ето сега добра серия на Мелек Закифова. Добре комбинира десен прав, ляво круше. А италианката вече не е толкова свежа, както танцуваше в началото на рунда. Трябва да използва това нашето момиче. Добре отново, добре се пласира тук Мелек своя десен. По разклада на италианката, мисля, че трябваше още малко да я понатисне в края на този втори минут. Но и това, което направи, мисля, че е достатъчно, за да припишем този втори рунд в не е на полза. Сега мисля, че беше излишно, тъй като има секунда точно до края на края. Ето, за съжаление, отново виждаме кръв по носа на Мелек Закифова. Дано, казвам, в този последен трети рунд, който се очертава и решителен, да няма проблеми и да се намеси там бързо медицинския щаб, за да не се окаже това влияние на
Нейното представяне няма как да ни влияе. Вижда тя. Жалко, жалко тази аркада, която и отвори вчера украинката Олена Иванисова. Сега отново виждаме една от атаките тук на този път на италианката. Което се опитва да приклещи до въжетата нашето момиче. Българката обаче за сега успява да се измъкне от тези мераци на Ерика Прищиндяро. Много бързо свърши почивката. Ето, надяваме се сега да се раздее на максимум и да има последен рунд. Да имаме, т.е. поводи за радост след 3 минути. Стискаме палци за Мелек Закифова, която заслужава наистина да се качи на най-високото стъпало на почнатата стълбичка. Сега обаче трябва да влови всичко от себе си в тези последни 3 минути. Да поразклати няколко пъти италианската, както тя си може, точно така. Добра серия сега. Отново удар в главата на съперничката. Точно по този начин трябва да продължава. Не трябва да спира. Ето виждаме удара и Петър Лесов. С езика на тялото показва да атакува и да върви напред. Отговори тук с два леви италианката. Не особено силни. 2 минути. Дано издържи и тази неприятна травма. Да не се разсеева с кръвта по лицето й. Точно така. Добре се справя до тук. Съседателката на Локомотив Русе. И тя се поизмори. Наистина вече последния ден. Четвърти матч и за двете съседателки е това в рамките на една седмица. Все пак са на крехка възраст, но би трябвало да амбицията да ги води към титлата. Размяна, от които и двете излязоха с по две точни попадения. Италианката също вече е на предела на силите си. Последна минута и 20 секунди. Мисля, че тук Мелек трябва да натисне и да докаже на съдиите. Сега реферът от Латвия ги е раздели след поредния клинч. Добра защита тук на българката. Още едно поредно избутване. Италианката този път е на земята. Навлизаме вече в последната минута. Виждаме, че от лагера на сквадрата призовават, доколкото разбирам, напред. Върви напред, но с главата Ерика Причиндяро. Погледна за момент Мелек Закифова. Сега инкасирано успя да вкара също още един удар. Добра размяна. Последни 30 секунди. Тук е момента сега. Нашето момиче няма нужда от такива прегръдки. Знаем, че е тежко, но да завърши по най-добрия начин срещата. Последни секунди. Умората си казва думата. Трябва да внимава. За съжаление, получихме сега един удар. На земята е тук. Залитна. Ми можехме си пожелаем по-добър край. Отново кръв по лицето виждаме на Мелек Закифова. Тя вдига високо ръце. Да се надяваме, че това, което направи през тези три рунда, е убедил съдиите около ринга, че тя заслужава повече златния медал. Петър Лецов виждаме сега в типичния му стил. Леко притеснен ми се вижда. Италианците не са особено доволни. Това е добър знак. От други да не е с пълно съдийско единодушие. Очакваме сега решението на съдиите. България ще има ли първа титла на това европейско първенство? И очакваме латвийския рефер да вдигне ръката с червен цвят. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision. The boxer from the blue corner. Ерика Прищиндяро, representing Italy. За съжаление чухте, Ерика Прищиндяро е обявена за победителка. Не знам на какво основание. Наистина равностоен бе двобое, но
4 на 1 сарийски гласа. Не можахме да видим точно кой съдия как е гласувал, но не започва добре този финален ден за нашите национали. Жалко, наистина, бори се Мелек Закифова. Предполагам, че и тази травма. Ето сега още веднъж получи няколко удара в този третия рунд, но... При девойки в категория до 51 кг. Балът номер 301 in Women's Youth Flyweight category. Рефер на срещата, рефери Валерий Пастухов, Молдова. Джаджес, Румения, Германия, Croatia, Hungary, Poland. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Italy, Мартина Лапиана. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Виктория Фабулияк. Няма време за повече коментари и за размисли. Съжаляваме наистина за Мелек Закифова. Според мен заслужаваше победата на нашето момиче, макар и с 3 на 2 гласа, но друго е решението на сарите с 4 на 1. Ерика Прищандарова е първата европейска шампионка. Сега нейната треньорка извежда още една представителка на сквадра Адзура, Мартина Лапиана в червения ъгъл. Срещу нея силната украинка Виктория Фабуляк. Как стигнаха двете до този финал? Мартина Лапиана победи на 8 на финалите с представителката на Турция Хатидже Акбас с 5 на 0. На четвъртфиналите отказа в третия рунд арменката Арсене Цатурян. А на полуфинала с 5 на 0 отново убедително победи и полекинята Виктория Рогалинска. Нейната съперничка Виктория Фабуляк на 8 на финалите победи латвийката Виктория Силкия с 5 на 0. На четвъртфиналите Тамара Тарниши от Унгария с 4 на 1 сарийски гласа. И много трудно вчера в полуфиналния двобой се справи с англичанката Симран Каур с 3 на 2 сарийски гласа. Така че буквално би казал се промъкна. Ето е на вашите екрани Виктория Фабуляк от Украина. Да видим ще продължи ли сега италианската доминация в леките категории. Казах ви още две италианки. Ще видим по-късно в прякото ни предаване, докато Турция и Русия най-вече. Първи рунд, раунд 1. В тежките категории. Начало на този втори финал. Докато се проучват двете съседателки, да кажем, че в женското направление на това европейско първенство нашата централа реши да участваме с 4 съседателки, освен голямата ни надежда Мелек Закифова, която ще се окичи с сребърния медал на награждаването днес. С бронзово отличие остана Анна Мария Дялова в категория до 57 кг. А за съжаление, още в началото на преварата отпаднаха Далия Райчева в категория до 60 кг и Благовеста Георгиева до 54. Треньорка на нашите националки бе Светлана Каменова. Петър Лесов помагаше с съветите си. За съжаление, и той не можа да помогне тук. Видяхте, че преди обявяването на сирийското решение бе така леко притеснен, но все пак усмихнат, което означаваше, че има надежди. Равностоен матч, бих казал. О, има бъдещето е пред Мелек Закифова с цялата на Локомотив Русе. Надявам се да ни радва за бъдеще и на по-големи спортни форуми. В средата сме вече на първия рунд на този втори финал от днешната програма в следобедната сесия на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки от столичната зала от София, което наблюдавате вече цяла седмица пряко в ефира на B1B Action TV. Червения гър италианката Мартина Лапиана срещу украинката Виктория Фабуляк. Еднакви са на ръст и двете и сходни като стил. Определено италианката по-убедително до момента си проправи път до финала. Украинката, макар и доста по-трудно, но също е на финал. Чувате и така гласовитата
агитка на Украина, която подкрепя всички свои състезатели. Тук е момента, докато все още няма някакви фойерверки на ринга в този първи рунд, който вече е към края си. Да ви напомня, че в вечерната сесия, днес от 18 часа, отново в нашия ефир, ще наблюдаваме пряко и финалите при младежите, където имаме трима представители, които ще се борят за титлите в най-вече при най-леките. Още в първите три мача са нашите представители. Егинал Себайтин Сабри при най-леките 42 кг. Ясен Радев до 52 и Николай Маринов, който вчера направи страхотен матч на полуфинала. Край на този първи рунд, равностоен между Мартина Лапияна и Виктория Фабуляк. Ето това е италианката, която внимателно следи сега какво и казва нейната треньорка. Доста работа ще има селекционерката на сквадра Адзура. Сега гледаме най-интересните моменти от този първи рунд в финала при девойките в категория до 51 кг. Да завършим мисълта си за нашите национали при младежите. 8 общо бяха нашите представители. Двама при девойките, където казах вече Далия Анна Мария Дялова е с бронз, а Мелек Закифова с сребро. Шестима от младежите от общо 8 участници се класираха за полуфиналите с бронзови отличия. Останаха Николай Зафиров, Стилян Христов и Емирджан Мехмет, от който също очаквахме повече, но самия факт, че имаме толкова много представители в финалната фаза на Европървенството, говори, че се работи успешно по места и централизирано. Малко по-активно започва италианката втория рунд. Тя е тази, която владее инициативата, овладяе и центъра на ринга, опитва се да контролира играта. Много добра серия сега на Лапияна. Кара две десни крушета в главата на Виктория Фабуляк, която нямаше отговор тук, бе изненадана. Позаспала леко и е разтърсена тук. Отново добър ляв прав сега на италианката. Този рунд определено можем да го пишем в червения ъгъл, за сега поне. Има още доста до края. Но началото е за Италия. Ако продължава в същия дух, мисля, че и подкрепата на сънародниците от трибуните няма да помогнат много на Виктория Фабуляк. Отново много добро ляво круше в целта, попада. Не мисли кой знае какъв голям технически арсенал, но сега по-добре стои. По-статична е украинката и рядко и се удава да контрира. Мартина Лапияна е тази, която води играта. Чуваме вече и италианки. Така, за първи път поне от началото на шампионата чувам. Веднага обаче с заключение от помощната украинска агитка. Наистина, много приятно впечатление. Браво на италианския щаб на националния отбор. Явно правилно се работи и се вижда ренесанс в италианската боксова школа. Измориха се двете в края на този рунд. Чакат с нетърпение гонга. Вече доста по-демонстративно започва да играе Мартина Лапияна. Усеща, че печели убедително този втори рунд. Би трябвало да са доволни сега в нейния лагер.
Тя е тази, която и не сяда да почива. Ето е това на вашите екрани. Мартина Лапиана от Италия, която е така много по-близо до златния медал, отколкото това момиче в синьо, Виктория Фаболяк от Украина, която още веднъж като погледнем пътя и до финала, наистина много трудно, през иглени уши, буквално се промъкна тя до спора за титлата. Виждате сега някои от ситуациите в втория рунд между двете боксьорки. Seconds out. Трети, последен рунд. Да видим сега в последните 3 минути какво ще предложат двете на зрителите в столичната зала София и на вас в ефира на B1B Action TV. Отново италянката тръгва по-напред. Мисля, че тук представителката на Украина няма какво да губи. Може да рискува малко. Бе достатъчно пасивна поне до през първите два рунда. Няма идея, може би, как да постигне целта си. Продължава да води играта Мартина Лапиана. И ако така продължи още 2 минути, със сигурност по-късно ще видим за втори пореден път италианското знаме на най-високото стъпало. Ми няма промяна в играта на Виктория Фаболяк. Очаквах да видим нещо по-различно, по-агресивно поведение от нея на ринга, но... И позволява и, разбира се, италянката да изгради добре своите атаки. Вече е умората, все повече ще виждаме такива клинчове и прегръдки между двете. Подкрепят своята сънародничка украинците, но явно само с желание не става. Сега успя най-сетне да стигне до целта. Вкара един десен прав в главата на Лапиана. Твърде, твърде малко. Самия и поглед на Виктория Фаболяк говори, че не е особено уверена в това, което прави в себе си. Гледайки така от трибуните замислените физиономии на украинците, също и те не вярват в успеха, но... Последни 30 секунди на този финал в категория до 51 кг. Мисля, че няма как да се изненадаме, както преди малко от сирийското решение. Без много-много да блести, Мартина Лапиана показа по-добра техническа и техническа подготовка и мисля, че е заслужено. Ще триумфира. Много добро начало. Дига ръка високо италянката, уверена в успеха си. Няма такива емоции в противниковия лагер. Ето това може би трябва да е най-щастливата треньорка в момента. Очертава се втора поредна европейска титла за сквадра Азура. Едва ли някой очаква от такъв фурор от италианките преди девойките. Доволни са. Моите очаквания се запълно се да иска единодушие в полза на боксорките в червено. Единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner, Мартина Лапиана. Абсолютно. Без никакво колебание, Мартина Лапиана с 5-0, единодушно сирийско решение, е европейска шампионка в категория до 51 кг. Втора поредна титла, виждате и убедителна разлика в
Точкуването 30 на 26 на 26 на 25 и отново на 26. Още веднъж последните акорди на този финал. Втори за следобедната сесия, която наблюдавате пряко единствено в ефира на BioMBI Action TV, който завършва отново с триумф за Италия, Мартина Лапиана. Среща номер 302 при девойки в категория до 54 кг. Bout number 302 in women's youth bantamweight category. Рефер на срещата, рефери Анар Бабанли, Азербайджан. Judges, Беларус, България, Украина, Литвания, Русия. Червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Croatia, Николина Чачич. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Ireland, Niam Chloe Fay. Я чухте, уважаеми зрители, това са съперничките в третия поред финал в днешната програма от последния ден на Еврошампионата по бокс. В червения ъгъл хърватката Николина Чачич, срещу нея ирландката Ниан Фей в син спортен екип. Какво направиха те по пътя си до тази среща за титлата? Николина Чачич победи с 5 на 0 сирийски гласа на 8 на финалите Хана Лакотар от Унгария. На четвърт финалите се справи със също с 5 на 0 с сръбкинята Даяна Гармуша, а на полуфинала отново убедително с 5 на 0 преодоля и полекинята Каролина Ампулска. Нейната съперничка Ниан Фей също три убедителни победи с по 5 на 0 започна срещу Шаран Приско от Италия, след това срещу Айкън Гулдага от Турция и на полуфинала се прави с румънката Бианка Кобзаро. Така че заслужено тези две състезателки след убедителни успехи стигат до спора за титлата в категория до 54 кг. В червено хърватката Николина Чачич, в синьо ирландката Ниан Фей. Агресивно започват и двете без никакво проучване. Явно щабовете добре са свършили своето разузнаване. По принцип доста различни са и британската школа и балканската, но да видим сега. Коя от двете ще доминира? Никой не иска да отстъпва. Хърватката, така като чули малко повече с мисъл, тук използва ръцете си. Сега хубав апъркът от нейна страна, макар и не много силен. Ирландката в типичен файтерски стил. Още един апъркът, втори, трети, ето явно усети тук слабото място на Ниан Фей. Добре контрира Николина Чачич. Нейната опоненка също работи постоянно, но не достатъчно ефективно. Сега успя да вкара едно ляло круше в главата на Чачич. Още едно. Сигурно доста криви, неприятни съпенички са ирландките. Сега обаче добра комбинация за втори път, повтори Чачич. Мисля, че тя е тази, която има леко предимство до момента. Много често използва пърката си. Усети, че няма противодействие там и Ниан Фей продължава да пропуска удари между ръкавиците си. Отвръща, разбира се. Добър ляв прав сега на Чачич. Отново добре я контрира. Много хитро успява точно в момента, в който тръгне Ниан Фей напред и Чачич на нас е удар. Работи сега с непрекъснати серии в трупа на своята съперничка ирландката, но раздават се, наистина се раздават и двете. Този финал, трети поред днешната програма. Последни секунди да видим кой ще излезе така по
Добре, от него мисля, че Николина Чачич има предимство след първите 3 минути. Ето е на вашите екрани. Това е единствената финалистка на харватите в финалите при девойките и виждате, има и сериозна подкрепа от трибуните, докато ирландката няма подкрепата на своите съборници. Да прегледам само останалите финали, но не виждам друг харватски представител. Не виждам и друга ирландка, но явно и двете школи разчитат само на този матч, за да стигнат до златния медал. Начало на втори рунд финал при девойките в категория до 54 кг в ефира на BOMB Action TV. В червено Николина Чачич от Хърватия срещу ирландката Ниам Фей. Сега азербайджанския рефер тук. Добре тръгна Ниам Фей. Явно указанията са да бъде още по-настъпателна. Докато сега пък мисълта на Чачич е да поукроти играта, да я поуспокои малко. С различни средства, позволени ни до толкова. Не вярвам да е толкова изморена Чачич. И сега още една добра размяна между двете. Налита непрекъснато в атака. Типичен файтерски стил на Ниам Фей. Сега отново се сети да използва апърката Чачич. Този път се размина с попадение. Ниам Фей пък тотално вече загърбила защитата и напред всичко или нищо. Бих казал, равностойно за сега се движи тази втора част. Тъй като харватката вече не е така активна, както през първия рунд. Сега успя. Десен прав и още едно попадение в главата на Ниам Фей. И виждате всеки четвърти или пети удар е апърката на Чачич. Търсиш брадичката на Ниам Фей. Което продължава с неспирните си серии в трупа на харватката. Ето сега много добра комбинация. Тесен прав и ляво круше на Николина Чачич. Загатва тя от време на време, но не знам защо се пести. Ще видим в третия рунд дали има някаква тактическа уловка тук. Последни секунди. Отново тук успя да пласира. Добри удари. Добър финал за Чачич. Виждаме, част от ирландските фенове се държат за главата. Добре започна Ниам Фей, но края на рунда отново бе наказана. Повече сили хвърля ирландката, докато да виждате доста по-спокойна изглежда Николина Чачич. Ето, това е типично от за Ниам Фей. С първите два рунда. Постоянно дълги серии в трупа на съперничките, които мисля, че не измарят. Тук сега, вето пропуснал съм две добри попадения на Ниам Фей. Още едно. Ляво круше, десен прав, попаднаха в целта. Ами определено зрелищен финал. И двете дават всичко от себе си. Трети, последен рунд.
Round 3. Финални 3 минути в този финал в категория до 54 кг. Ния Фей в синьо срещу хърватката Николина Чачич. Червения ъгъл. Още един апъркът, този път с лявата ръка. Наистина много добре го използва този елемент. И го владее явно хърватката. А Ния Фей така и не намери начин да затвори постъпите на това изпълнение на своята съперничка. Още една добра серия на балканката. Виждате отзад въжетата какво става в лагеря на ирландците и двамата треньори буквално изиграват мача извън ринга. Тръгна напред Ния Фей. Няма какво да губи. Мисля, че ще рискува в последната минута и половина. Трудно може да промени стила си, но... Ето сега вкара, да. Тук добре. Добре за ирландката. Подканят и двамата и треньори. Непрекъснато да тръгва и да върви напред. Хитре, да, Херд, Николина Чачич. След всяка по-сериозна атака на своята опонентка, прибягва до клинч, завъртане, прекъсване, да накъса ентусиазма на Ния Фей, която продължава да връхлита из главата напред. Успява да кара някое друго точно попадение, но сега доста силен удар в главата на Николина Чачич. Поразтърси я малко. Последни 30 секунди. Коя от двете е запазила по-голям резерв от физически сили. Изобщо има такъв. Ето наистина, зрелищния финал правят двете боксерки. Независимо кой ще бъде шампион. Аплодисменти, адмирации за Ния Фей, която не спря 9 минути да бомбардира своята съперничка, къде с успех, къде по-често без. И виждате как се радва Ния Фей. Доволна от представянето си. Доволна, разбира се, и Николина Чачич. Интересно ще бъде, все пак мисля, че като ли леко предимство за Николина Чачич, според мен, за хърватската боксерка, но да оставим крайното решение на специалистите, да видим азербайджанския рефер, чия ръка ще вдигне сега за титлата в категория до 54 кг при девойките. С неединодушно решение на съдиите, winner on points by split decision, the boxer from the blue corner. Ето да, оценили са. Настойчивостта на Наим Фей от Ирландия. И въпреки, че по-разумно игра Николина Чачич. 4 на 1 сарийски гласа. Много равностойно, единствено. Един от реферите е дал разлика с 3 точки, така че Ирландия при единствената си финалистка успя да триумфира.